тръгваме от Спано поле към Беговица. Предстои ни около 4 часа преход, предимно в гората. Заслон Спано поле е пресечна точка на множество туристически маршрути и е много удобен междинен пункт за дълги преходи. Нека ви припомним, че това приятно място се намира на 2050 метра над морска височина в местността Малко Спано поле в северния дял на Пирин. До заслона се достига единствено по пешеходни туристически маршрути, ние си избрахме може би най-удобният маршрут от местността Попина лък. А днес, от тук ние ще се отправим към хижа Беговица, до която се очаква да достигнем за около 4 часа. Преходът ни тръгва на юг от заслон Спано поле по широк черен път, нещо нетипично за планина като Пирин. След 15-20 минути сме на широка поляна при Арнаутските гробища. Тук за първи път трябва да внимаваме с маркировката. Пътя се разклонява на две. Надясно тръгва маркировката към Попина лъка или хижа Яна Сандански. А ние поехме наляво, където най-ясният ориентира един жалон от зимна колова маркировка. Ето такава приятна пиринска пътечка. Здравейте! Продължаваме ли напред? Хайде! Известно време стизахме през Иголисна гора и след нея излязохме на широка живописна поляна, като от приказките, с едно криволичещо поточе течащо през средата, а на заден план се издига връх Мозговишки чукар. От тук отново трябваше да внимаваме с посоката. Има разклон с три възможности – направо, леко вдясно и най-вдясно. Направо върви най-различимата пътека, но ние не сме натам, защото това е от онези пътечки, направени от кравите. Ние тръгваме леко вдясно, по кафявата, като се огледахме и добре преценихме откъде точно върви пътеката. Най-вдясно отново се отклонява маркировка към местността Попина лък и хижа Яна Сандански. За съжаление, тук няма табели, но ние си имаме компас, карта на района и водача с отлична ориентация. Пресякохме ръката по прехвърляне над водата дъска и отново започнаха да се радуват зелени китни поляни и виещи се в гората пътечки. На места ни се откриват красиви гледки към вековни зелени гори. Туристическата маркировка е сравнително добра, но на места трябва да се оглеждаме повече. Съветът ни е, ако и вие поемете по този маршрут, да следите добре маркировката, а не винаги да следвате ясно изразените пътеки, защото на места лесно могат да ви подлъжат. Районът се използва за пасище на добитък и са се образували много ясни пътеки, които могат само да ви объркат. Днес ние ще следваме много внимателно маркировката за скафяв цвят.
Предстоеше ни леко изкачване по една пътечка, която ни заведе до обширна гола равнина с редки клекове навсякъде около нас. Тук също може лесно да изгубите туристическата маркировка, защото е нарядно и отново се пресичат много пътечки. Коловата маркировка също е рядка, но и тя ни служише за ориентир. След около 15-20 минути има още един разклон, на който вече има и табели. Наляво зелената маркировка за Тевно езеро, а направо по кафяви маршрут към хижа Беговица. Правим тук кратка почивка. Както винаги, децата са гладни. Ето това е Бойко за дървото. Thank you.
и след зелени китни поляни виеща се в гората пътечки, за да не ни изкучно ни предстоеше едно стръмно слизане, като постепенно ниската растителност сякаш се прилива в света на мурите и смърчовете. Покрай пътеката сред гората видяхме огромни мравуняци и използвахме момента да си припомним за ориентирането в планината без карта и компас. По слънцето, по дърветата, по мравуняците, по звездите и други. Мравките се ориентират много добре. Чипс. Значи е верно, нали? Кое е верно? Че на юг е по-стро. Мравките правят така мравоните. Ама изток е по-злобни. Севе. А, да. Днес прекосяваме много реки. Това е Мозговишка река. С един хубаво направен мост. Пресякохме и река Мозговица, а дърветата над нас са вече високи и внушителни. Така вече сме излезли на черния път, който води до хижа Беговица. И това означава, че сме много близо. Сравнително равно, много хубав преход днес. Без тръмни и трудни изкачвания. Тук продължихме по стар коларски път и се радвахме, че приближаваме хижа Беговица. Очаквахме я да се покаже зад всеки един завой, но след всеки завой пътят продължава и следва още един нов завой. Пътят дълго продължи да се извива надолу, като шума от реката ставаше все по-силен. На Беговица ни ще спим. На Беговица ни ще спим. Огън ще си запалим. Огън ще си запалим. И дружно ще се веселим. Браво. На хижата сме вече. Всъщност,
Вече приближавахме река Беговица, а на левия й бряг сред огромни смърчове се показа и хижа Беговица и трите дървени къщички пред нея. И ето, че сме вече на хижа Беговица. Хижата е разположена на 1750 метра над морска височина. Хижа Беговица е известна като хижа Каменица и тя се намира в северния дял на Пирин планина. След като се настанихме и си направихме малка почивка, седнахме пред къщичките да обобщим днешният ни ден и да си припомним за някои важни за планинарството неща. Говорихме си за онези малките по размер и леки туристически принадлежности, които винаги трябва да стоят в раницата ни. Говорихме си отново за картата, компаса, джобното носче, магнезивата запалка, дъждобрана, челника, личната аптечка и други. Това са все неща от първа необходимост, подходящи за преход от два или повече дни във високата част на планината. Направихме план за следващия ден и се запътихме към огнището, където предстоеше запалването на така чакания лагерен огън. Планината огънят е източник на топлина, светлина и уют и може да превърне всеки един момент в едно по-различно и приятно преживяване. Има обаче няколко задължителни правила, които трябва да спазваме. Внимателно да изберем мястото на огнището далеч от лесно запалими материали. Вкопаваме или ограждаме с камъни, с което ще изградим зона за сигурност около него. Постоянен надзор над огнището и старателно загасване на огъня при напускане на мястото му. Тук зад хижата има изградено специално място за лагерен огън, а на нас ни оставаше само да си набавим сухи клони, паднали от дърветата. За секунди, с помощта на магнезиевата запалка, огънят вече огряваше щастливите детски лица. Освен веселите истории и любимите песни около огъня, присъстваха и незабравимите легенди от Пиринския край. И ето, че слънцето се скрива, но ние вече имаме много хубав лагерен огън. Ореляк, или те, както са му казвали на времето, Орлеви скали, се казва така, защото там живеели много орли. И веднъж преди много време един ловец решил да се качи най-догоре и да си вземе орелчета да си гледа. Катерил се, стигнал на най-високото, вика там са най-силните орли, нали? И видял в едно гнездо две малки орлета, взел ги и тръгнал да, надолу вече към Гоце Делчев. Обаче вече слиза надолу към Добро поре и гледа един орел, а това било майката на тия орлета. Тя вижда, че гнездото е празно и почва да го гони. Орлите, не знам дали сте виждали орел, но те са много големи. Да. Размаха на крилата им, явно госпожата, до какани. Колко големи са. Моле. Да, тя скалните орли и го подгонва. И той, за да не й върне орлетата, ги удушава. И тя се ядосава много тая ордица, го напада и го скалвала, направо го убила надолу към Добро поле. И оттам от мъка отишла горе на върха и се вкаменила. И тя като се погледне от село Пирин, този връх, има е така профил на орел, как е кръснава, е така с крилата и чопката напред. Как така се е вкаменила? Е, ни като по приказките, как се вкаменяват разни неща. Ой, красив си!
най-красив си на света, укоряващ си сърцата на най-смелите чада, укоряващ си сърцата на най-смелите чада.